И коста хора, аз съм Генчо. И не се играем Minecraft Pocket Editions. Извинете, ако се чува малко плавно поради една причина, която е, че съм малко хремав. И да, пичове, сега се чудите защо няма клипове тези 1, 2 или 3 дена. Еми, пичове, бях доста заед на училището, нали, разбирате ма, но всъщност и ще питате ма защо не играя с Майнкрафт с котето. Ами, пичове, скарах с котето по едно време и оня клип защо не го отчитайте. Ще се правя сам вече клипове оцеляване на Майнкрафт, а по-натам може да се присъедини и мой приятел или по-скоро сестра ми. И така да го кажем, разбирате ма. И защото не отчитайте предишния клип, няма да ставам общо взето с Коста. И там котето. Разбирате ма. Така да пием малко кошки. Хрумна ми една идея да си оцелявам сам и реших защо пък не. И по-нататък, както казах, ще се присъедини и сестра ми. Да. Сега да съберем малко храна, да се съсредоточим върху играта. Айде умре човека, така. Много съжалявам, че се чувам хремаво, но пия лекарства и така, но ще се оправя на скоро време. Така. Отиваме да пием това прасе. Умри, бе. Не, край. Айде умри. Трябва да посъберем така малко първо ядени. Така. Вземем си. Чакайте малко, пичове, слепим ръката. Така. Напишете дали искате фейскам. Между другото. Така. Ето ще махнем това, няма да се прави лопата. Така, сега. В мача ще ми трябва лопата. Имам. Така. Ето толкова не стига, само да махнем този ред. И сме готови. Ел защо я взех за рямото нищо. О, майко. Добре. Започваме да строим. Оп. Така. Къщата ми е нормална. Но... Всъщност, защо започнах да строя изобщо тук? Ще е някъде по-навътре в дърветата. Защото тук е някак си много пусто. Ще снимам утре на Clash of Clans, не знам към колко часа, към 5 да кажем. Да, почувай, утре в 5 часа точно ще хвърля клипа на Clash of Clans. Които не знаят часовника как е, за всеки случай да го кажа, 17.00. Така. Всъщност ще опя тези кокошки. Еми, тук корито ми харесва да падам, ама искам някъде, където имам повече дървета. О, пичове, село! Село! Може да кажете, че нещо съм измамил,
или съм читвал, но не е така, пичове, мислете си каквото искате. Пичове, стана много яко. Хора, стана много яко. Ще идвам винаги тук и ще си взема материали. Ай! Що? Чай си взема. Аз съм гладен ли? Чакай, ще после съм си ги пълнят. Ето малко картофи. Ето, те ги пълнят. Не, аз ще ги слагам. Това нещо не храни доста. Но всеки случай да вземем. Да видим, тук има ръковашница, където да взема нещо. Тук има, да, ей! Yes! Да видим, пичове, какво ли ме очаква? Какво ли ме очаква? Нито ара, нито нищо. Бах му. Мислех някакво броене нещо те. Бах му смотаното село, бате. Нека сложим да се спече тук нещо. Да се обработи само дървата. Какво правя, бе, човек? Нека сложим пойките и дървата всичките. Там видях една крава и сега ще убия. Но яко стана, човек, обаче още нямаме къща. Хора, няма да... Как да ви го обясня? Няма да правя такива нещо като да се развивам извън клип. Всичко, което ще правя в сървъра, ще бъде заснето. Абсолютно всичко. Така, ще вземем така малко дърво. Само че там ще останем, за да не тегнем водата. Така. Път вече стана 7 минути и 20 секунди. Така. Айде по-бързо се чуе, човек. Много яко, хора, много яко, че сме намерили село. Благодарение на това село много неща ще се направим. Ще снимам на Майнкрафт, не съм на оцеляване. Ще има 2-3 различни сървъри. Един ще е на да оцелявам тук. Другия ще е да съм на флат. Правилно писта, който не знае. И да се строя там. И пък другия ще играе винаги по Елгорс на ден. Не, хора, ще направим тук сега една програма. Чакай. Само че, да, към ковашницата. Ще направя една програма. What? Не, помислях се, че там видях друго село. Нещо като програма. На ден ще снимам на седмица да кажем, нека да спра на нещо, защото не мога да говоря така. Да кажем, че понеделник и вторник ще снимам на тук оцеляването. Сряда и четвъртък ще играя на равната писта, флат и ще строя там нещо. И петък ще е такова. Ще играя Гурс. Както изкава с такива мини игрички. Да, разбрахте ме най-накрая. Извинете, това беше малко обидно. Най-накрая само сте тъпи. Пък не сте. Нали? Поне така мисля. На мен не ми пука хора дали сте тъпи или не. Което нали сте хора. Така. Обаче нямам да го. Ще ям. Нямам да го. Имам идея. Ще направя да не се стъмнява, защото нямам легло и не искам да умра. Не! Много мразя кладеници, но ще ми трябва за водичка, когато искам да си взема
Нека да се не. Ще се подкраднем малко от тях. What? Аз вода откъде идва? What the fuck? Супер! Направо невероятно. Така. Чупим са брадата. Нека вземем това. И това също. Общо взето да, печове, това ще от... защо малко по-малко? Това ще е за първи епизод на Майнкрафт оцеляване.